шапката малко голяма ми е малко, но там, шо гледате вие? Нашто. Оно и как му беше? Как беше? Да. Да, гледате го. Вие го гледате, не ме гледате. И други ще има, да. Улицата. Шапката малко от главата ми. Малката е по-голямата. Шапката е по-голямата ми. Да кажа, исках, че главата е по-малката от шапката ми. Шапката ми е по-голяма от главата му. Моята ми. Тя е, щом трябва, но няма друга. Всъщност улицата е една точно така симфонията от звуци. Да чуем симфонията на улицата от звуци. Простак! Кой простак, кога обиждаш ти ма? Ще скъсам главата, я се издолу веднага да те. Хемороид недопечен! Говоря глупости. Трябва да има тук звуци. Да не носа на краскавица, идиотствата! Като вземаш си ще ми закопая на 10 метра по зимата. Тя е най-хубавото. Красивец тебе, братен! Чупи! Главата се чупи.